А живот не гледаш ли долу нещо? Не, не. Само слама? Само слама. И не си видял кой се е запалил? Не, не се видял. Ами има душмани. Знам ги кои са. Значи... А допускаш, че е умишлено, така ли? Па знам кои са му РТ и... Умишлено да е река. Умишлено да е векири, бриш се кимо. Знам, знам кои са. Името ще им кажеш ли кой се казваш? Па? Кажи им името тогава. Ферди се казва. Ферди? Да. Той ли е запалил? Да, той е затворен. Това ще е третия ден днес казвам затвора. Затворен беше. Лягайте на шлемото! Това по коя телевизия ще ги дам? Абе не искам! Снимай бе! От кого си бащит? Kimga ordusaydı ellerinden? Rak mı çıksın, batak mı çıksın? Ne olmuş? Rak çıksın. Allah'ımı derim ağzını hiç gerek olmuyor. Ha, ne çağırırsın? Tekrar ne kötü kısım var? Sen mi attın benim pıçkamı o?